Greetings everyone, this is Ville Hermanni-Valo aka VV from him and you're watching Fractura. След толкова години, като част от група, кои са плюсовете и минусите да бъдеш соло-артист? В момента се съобразявам само с себе си. Не ми се налага да правя компромиси, както и да следя графикът на останалите. Кой кога има да сменя пелени или кога ще е свободен да свири. Нещо, което се случва, когато човек реши да има семейство и деца. Минусът да съм соло-артист е, че понякога определено се чувствам сам. Когато сте цяла банда, може да си разменяте идеи. Преди повече от 20 години медиите ти сложиха етикета секс-символ. Смяташ ли, че това колкото помагаше, толкова и пречеше на кариерата ти? Това беше преди 20 години. Каквото и да си говорим, начинът по който изглеждаш в рок-музиката е важен. Ето ви едни Кис, например. Техният имидж е разпознаваем веднага. Като хлапе слушах бандите от тяхното поколение и исках един ден и аз да съм като тях. Да се занимавам с рок-н-рол и да изглеждам добре с очна линия и грим. Имиджът обаче не трябва да е единственото. Добрата музика си остава най-важното, като това как изглеждаш е само допълнение към нея. Въпреки това е любопитно да си представим някой с визията на Жерар Депардьо като вокалист на Alter Bridge. Най-малкото ще бъде забавно. Има едно твърдение, че алкохолът и наркотиците засилват креативността на един творец. Ти какво би казал на базата на опита си? Аз не смятам, че това е така. Въпреки това в умерени количества алкохолът може да е от полза. Особено ако си млад и неуверен, той може да ти помогне да се отпуснеш. Алкохолът помага на срамежливите и несигурните да бъдат по-комуникативни. Той влияе и на музикантите, но в същото време не е написал нито една песен на Хим. Написах ги аз, а не той. Ето това е разликата. Назад във времето съм имал проблеми с алкохола, но те вече са в миналото. Осъзнах, че не мога да продължавам така, защото тялото и съзнанието ми започнаха да се уморяват. И съответно това се отразява и на музиката ми. Така че не бих препоръчал на никой млад музикант да започва деня си с бутилка алкохол. Би го посъветвал сутрин да хваща първо китарата. Във времето си правил кавери на всякакви песни. Има ли някоя от тях, която винаги си искал да я беше написал ти? Не, няма такова парче. Ако напишеш песен, ти не можеш да се влюбиш в нея по същия начин, както ако тя е на някой друг. Да си представим, че Wicked Game на Крис Айзак я бях написал аз. Тя нямаше да бъде толкова специална песен в момента. Същото е и ако бях написал Live to Tell на Мадона. Dove's Cry на Принс е чудесно парче, както и всичко написано от Black Sabbath. На първо място аз винаги съм бил фен на музиката и после всичко останало. Най-важното нещо за мен е постоянно да бъда вдъхновен от идолите си и цялото това вдъхновение да го забъркам в коктейл, който да използвам за моите собствени песни. За да бъда честен, не бих отказал да съм написал песента Happy Birthday to You. Парите от правата за публичното й ползване си ги бива. Хората на изкуството притежават специфична чувствителност. Защо творците никога не са напълно удовлетворени? Това не е само при хората на изкуството. Същото го има при инженерите и при тези, които се занимават с дизайн. Това се среща при всички хора, които държат елементите да бъдат внимание към детайла. Един проект не е приключен, докато не е напълно завършен, като това може да отнеме години труд и усилия да се случи. Обикновените хора често не разбират това. На тях творците им изглеждат като някакви ненормалници. Толкова много усилия и отдаденост с години им се вижда като някаква лудост. Хората, които отделят внимание на всеки детайл, са една специфична порода. Към тях бих добавил и готвачите. Те подхождат към храната с една особена страст. Познавам шеф-готвачи и всичките са малко луди. Кое от нещата в днешната музикална индустрия те дразни най-много?
Това, че индустрията кара музикантите да се фокусират върху социалните мрежи, вместо да работят върху творческото си израстване от тях, се иска да трупат последователи. Ако си музикант и обичаш да се занимаваш с това, ти ще го правиш 24 часа в денонощието. Музиката винаги трябва да е на първо място. Целта на всеки музикант е да създаде добра песен. Ако успее да направи това, той е постигнал най-важното. Всичко останало е много труд и усилия, но вече ще има основното. Ето това е най-трудното всъщност. Дори и да се скъсаш от работа, това не значи, че ще успееш да напишеш добра песен. Какво би и какво не би харесал младия Виле в сегашния Виле и обратното? Най-важното нещо за мен е да се уча от грешките си. Страшно глупаво е да повтаряш същата грешка отново. Така че не бих казал нищо на младото си аз. Би го оставил да направи всички грешки, защото без тях сега нямаше да го има сегашния Виле. Младото ми аз вероятно би се разочаровало, че не съм успял да стана по-известен. Твоят живот е пълен с обрати и екстремни преживявания. Кое от тях би определил като най-екстремното нещо, което си правил? Най-екстремните неща, които съм правил, изобщо не си ги спомням. Хората само са ми разказвали после за тях. Очевидно съм се учил от най-добрите, такива като Ози Осбърн. Във времето съм правил много крайни и опасни неща. Най-големите ми глупости нямат нищо общо с музиката или с групата. Те са дело на идиотът в мен. Имам истории, които ме показват като пълен кретен. В последните години се старая да се отърва от идиотското в себе си и най-вероятно, ако приемем, че успея, ще се превърна в един кисел и скучен човечец. На какво отдаваш факта, че днешното поколение вече не се определя с конкретни стилове, а слуша всякаква музика? Специално при рок-музиката вече го няма онова усещане за принадлежност. В днешно време има толкова много стилове и подстилове в музиката. Назад в годините всеки си имаше конкретна любима група. В момента вече няма нови огромни имена. Има милиони по-малки банди. Най-важното нещо не е точно какво слушат хората, а да има добри песни. Те са нещото, което привлича публиката към музиката като цяло. Независимо в какъв стил е тя, ако една песен е добра, хората ще я оценят. Съвсем наскоро гледах един документален филм за Роби Уилямс. В него стана дума за песента му Angels, която беше огромен хит през 90-те. Това е парче, което всички харесват. Бохемската рапсодия на Queen и Wicked Game на Крис Айзак са в същата категория. При цялото ми уважение към сегашните певци като Дуа Липа, но музиката им не ме докосва. Тя може да ме разплаче, но не в емоционален аспект, а защото звучи ужасно.